Ипотечни кредити за българи в чужбина. В това наше видео ще говорим за ипотечни кредити за българи в чужбина. Ако живеете и работите в UK и искате да си купите имот в България, това е напълно възможно. Често нашите сънародници в Обединеното кралство подценяват възможностите за финансиране на техните идеи в България. Ако възнамерявате да закупите имот на територията на България, добре е да знаете, че това е напълно възможно. Ние имаме богат опит с такива казуси и редици успешни сделки през годините. Ние ви спестяваме време и помагаме за документите и съдействаме до край. Може да си купите желания имот без да отсъствате от работа и да губите време в излишни пътувания. Ще сте необходими лично само за самата сделка, след като сте одобрили предложенията и сме събрали необходимите документи. Все повече българи, работи в чужбина, търсят възможности за финансиране от български банки с цел покупка на недвижим имот за инвестиция или подсигуряване на пенсионни години. Много от сънародниците ни, които живеят в чужбина и искат да закупят недвижим имот с кредит, отлагат тази покупка, защото не са наясно с процеса. Аз, Атанас Чиков, съдействам, за да може да се получи такъв вид ипотека. Свържете се с мен, за да разберете как от разстояние може да финализираме сделката и да станете собственик на имота, без да се прибирате в България и да го направите успешно, без различни пътувания с вашите доходи от Великобритания.